Президентът Росен Плевнелиев ще посети град Карлово. Държавният глава ще участва в тържествената церемония, с която ще бъде отбелязана 177 годишнината от рождението на апостола на свободата Васил Левски. От 9 часа ще се проведе заседание на Народното събрание. От 11 часа в централата на КНСБ ще се проведе кръгла маса, на която ще бъде представена разработката за възраждането на индустрията в България. Участие в нея ще вземат ръководството на КНСБ, представители на индустриални федерации, основните членове на КНСБ, президентът на КТ Подкрепа доктор Константин Дренчев, представители на БСК, КРИП, АИК, БТПП и на браншовите камари на работодателите, представители на министерствата на икономиката и енергетиката, на труда и социалната политика и на образованието и науката, представители на политическите партии ГЕРБ, БСП, ДПС, Реформаторски блок, България без цензура и АБВ, представители на научните среди и други. От 11 часа в Националния прес-клуб на БТА, политическа партия Другата България ще даде пресконференция на тема на известни факти за КТБ и много евровъпроси. От 12:30 часа в зала 1:05 на НДК в ход А3 ръководството на АБВ ще даде пресконференция относно предизборните си политически ангажименти.